Здравейте хора, аз съм Double Dragon, тук с мен е The Best Killer. И това е една кандидатура за Witchcraft. Нали ме сам? Да, здрасти. Първо да започнем с моята арена. Абе, няма да започваме с моята арена. Тя ще е най-последна. От моите ферми. Да започнем. Лаги. Извинете за лагито. И за... Лага, бе. Да, бе, за лага. Време на време може да ви лагва. И се извиняваме за това. Доста. Какво прави? Добре. Тук ми е моята ферма за това. Уит. Да, за уит. Ай, извиня. Син, бе. Малко тук щупих едничко. Няма нищо. И съм скрил водата. Колко мога повече съм я скрил. Не се вижда. С лилипад. Да. Това е за... нали за... Уит. Това тук е за моркови. Ето пак същото с лилипад, бе. Тук е краве фермата. Да, краве фермата и това вече е моята кула. Не е толкова висока. Но тази кула със славата е много висока. Не показвай това не имаш. Айде дай нагоре. Това тук е първата стая. Това е първият етаж на хотела. Да. Не е хотел, кула. Тук пак често не сме слагали нищо. Това да слагаме, ние не сме накрити. Айде. Това сме го правили накрити. Тук имаше... Това да си седеш тук. Пак често печка такива. Тук пак същото. Да. Тук мисля, че е 3D. Не, хед стаята. Доста глави. Имаме тук миняйте. Ама аз съм си го махнал, защото съм на най-новата версия. Тук е спалнята с глави. Да, има най-нова версия на Minecraft 1.8.4, не знам вие дали я имате. Емералд стаята. Ето, да, Емералд фирма. И това вече Библиотека нещо такова и терасата. И терасата вече се гледа тази високата кула слава и фарчим малко. Върни. Ево. Това е високата кула с... тя да си махна облаците. Да, значи къде си... Махна да гледаме. Опа, тук. Кой го е чупил това? Да, сигурно отла. Извинявам се. И тук има дележ. Тук. Това е кулата. Имаше една табелка, ама си я махнах. И някакъв сак имаше, дърва. Тук е лава. Доста се трудихме за лавата. Да, това беше най-трудното в... Чакай, ще сменя време. Това е фарчето, до което не сме сложили вода. Няма ни врата. Май Местан го прави това. Тук и един... И сега фермите. Ево бе. И сега тук това всичко е строено от двамата. Няма нищо. Ето я краве фермата. Да, където показахме. Това е за прасе. Свинете. За прасета, бе. Свине фермата, бе. И тук е моите... Чай малко, чай да се настроя. Бррр. Това клипа ще се гледа така. Деле, такъв лък не виждам. Това е фермата за картофи. Чай. Ако я ще се пусна от име, да. Малко се оправи. Това тук е за картофи. Фермата и аз съм му помагал. Нали? Това му е фермата за дини и тикви. Пак всичко сме правили заедно. Да не мислите един е строил едното един... Това е някаква си врата. Къща ли? Къща. Има... Не сме слагали нещо, покачи фендърче. Няма нещо. Не може да се крие нещо.
тук Enchanting Enchanting. House и си е сложил Чакай да убия плоче. това. Тук имаме Enchanting лапис, тук да, това е лаписа, а тук пак лаписа. Е някаква глава. А кой не знам. Тук е библиотеката. Да. Тук си сега пейките ги е направил местан и това го е правил местан. Аз само декора съм го правил. Аз па декора. Отвънка стъклата съм подържал и така. Е това вече тук Конюшната, само съм си доправил. конюшнята. Много хубава. С кончета, магаре. И тук вече е това. Слама. Сеното, да. Не знам как се казва на това. Че сега ще го... Опа, ще кажа. Хай... Че са? Хайбаус. Хайбаус. Хайбел нещо, хайбал. Не мога почита. Нещо такова. И Сега римата. не, това тук е една голяма дупка. Следящи репитъри. Репитъри, да. Най-бъгнатото... Ей, тай- Най-бъгнатото нещо. Да, това е... Утре. Някой ден. Аре, За бе. арената ми. Това тук, примерно... Че, някой ми пише. Няма да го отговоря. Тук трябва да сложа едно копче. И тук не съм го правил, защото мислех, Ще ти вземе там. че... Че съм малко, че е местан. Абе... И тук, нали, вече... И там, примерно, слагаш честове и... Ама аз не съм я довършил. Слагаш модул. Теле! Това беше от кандидатурата за Уиткрафт. Дано да ви е харесала. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се, харесвайте, сабскрайбвайте. Дано да ни приемат, стискайте палци. Това вече показва. Ние стискаме палци. Чао! Това беше от мене, от нас двамата. Не станеше се ясно, ако не казвам от двамата. И от мене също. Извинете за лага, следващия път.